Ukraine. Please welcome Anna Bessanova from Ukraine. Анна Бесонова от Украина, по пътя към поредната отличие в своята колекция от световното първенство. Анна Бесонова, окрилена е тя от отличията, които вече започна да колекционира в Будапеща. Няма как вече да не се освободи, да играе изключително така прецизно за публиката. Самата тя казва, че наистина най-важното за нея е реакцията на публиката. И отивайки в Будапеща, целта е не да печели медали, не да става световна шампионка, а единствено да покаже това, което е успяла да заработи. Това, което успяла да подготви, а то наистина е изключително впечатляващо. Голям успех за Ирина Дерюгина и нейната майка Албина Дерюгина. Thank you.